Москва. Искам да се свържем с Теди, която ще ни каже защо майки щурмуват парламента заради болните си деца. Теди, казвай. Здравейте, Цвети и Митко. Ще си представим каква е тази болест, заради която майките щурмуват парламента. Ако си спомним за Дъстин Хофман, който в края на 80-те години изигра ролята на Реймънд. Реймънд е гений аутист. С тази диагноза, много драматична, докато той лежи в една болница, брат му го отвлича с цел да го лиши от част от семейното наследство. Но аутиста така му повлиява, че брата надскача своите предразсъдъци и приема, че има брат, който макар и болен, не е излишен. От тази детска площадка ни е по-лесно да обясним и двата ключа към аутизма. Първият е ранната диагностика, още преди навършването на 3-годишната възраст на детето, а втория ключ е терапията, която продължава до края на живота. А също така и да ви покажем как един ритъм-терапевт помага на 12-годишно дете аутист. 12, но от 8 години е с диагноза аутистично разстройство. Ударните инструменти му помагат, за да не се изключи от света, който го заобикаля. Само на 4. 1, 2, 3, айде! Ритъмът на барабана лекува невъзможността на аутистите да се концентрират, защото е най-близо до други познати ритми. Броенето на 4 не е случайно. Сърцето пулсира на 1, 2, туп, туп. Не, 1, 2, 3, 4, 5. Аутистите са 1,5% от населението на Земята. У нас няма официална статистика, но се предполага, че 140 хиляди души с тази диагноза, а половината от тях са деца. Терапията най-често се провежда под формата на игра. Тези деца са абсолютно нормални, те просто мислят по малко по-различен начин. И които за нас, хората от това общество, е малко по-странен. И в това се изразява трудността. Трудността да се включат в едни установени норми, които пък от друга страна нищо не означава. За да разберем поне част от света на аутистите, аз седнах на мястото на 12-годишния Мартин. Упражнението е такова, аз говоря и вие продължавате. Идеята да спрете да мислите за тази ръка. И всъщност това, което прави много удачна тази терапия, е, че по този начин ние може да влезем в техния собствен свят. Да отидем на тях на гости, не да ги караме насилствено те да дойдат при нас. Терапията с музика помага и на деца аутисти, които не говорят или които са престанали да говорят. Чем изречението аз се казвам. Преди 9 години честотата на аутизма в света е била между 20 и 60 случая на 10 000 деца. Момчетата са 3-4 пъти по-често засегнати от момичетата. От 75 до 50% от диагностицираните деца проявяват умствена изостаналост, а 30% развиват епилепсия. За лице в лице Теодора Енчева, BTV. Тенденциите при диагностицираните аутисти се запазват и през 2013 година. Заболяването се повлиява най-вече от възможността за социална адаптация, а естествено ефекта е по-силен при по-леките форми. Ако при епилепсията, например, лечението с лекарства е задължително, то при аутизма трябва да се проследява заболяването с течение на времето, с течение на годините и резултатите са толкова по-добри, колкото е по-активна тази терапия. Сега до мен са две майки на деца. Едната е майка на дете аутист, които решиха да влязат в политиката всъщност с една идея да задават по-правилно въпросителните около тази диагноза и около други диагнози на децата в България. Здравейте! Кажете ми, как решихте да влезете в политиката? Владислава Цолова се казвам. Всъщност от години се боря и като гражданин с гражданската си активност. Усилията ми са насочени в промяна на гласите на обществото. За промяна на различните и не само всъщност каузата ми идва от любовта към моя син. Той е моят двигател и моята мотивация.
но след време личната кауза прерасна наистина в кауза за достоен живот и респект към личността и достоен живот на българските граждани. Сега вие ще се кандидатирате от името на една неизвестна партия на Християн-демократическа партия на България. Да. И всичко тръгна последния начин. До 1 март аз смятах политиката за нещо мръсно и грозно и смятах, че само с гражданската си активност и с начина, по който ние, активните граждани, се явяваме катализатор за положителните промени в обществото, както и с участието ни като граждани в промяна на нормативната уредба, ще бъде достатъчно, за да има сина ми и хората в неравностойно положение достоен живот, както да имат и достоен живот и когато нас няма да ни имат техните близки, техните родители. Госпожо Абаджиева, кажете, вие сте юрист, как ще промените законодателството, което вече от друга позиция сте разбрали, че непременно трябва да се промени, когато влезете в парламента? Вероятно закона за средното образование ви вълнува най-много. Разбира се, този закон не е само проект на правителството, което не успя да си довърши мандата, а трябваше да бъде прият още от предишното правителство. И ние имаме 3 осъдителни решения срещу държавата в този смисъл. Кажете конкретните промени, които ще донесат промяната. Най-важната промяна е, че парите трябва да следват ученика във всички форми и всички институции, които държавата предлага. Защото на практика в момента не само децата с специални потребности, но и децата, които избират да имат по-качествено образование, т.е. родителите им, на тях е сложено едно финансово бреме, което е абсолютно несправедливо, първо, и второ, за всички наши деца, за всички български деца, във всеки закон за бюджета са планирани средства и когато държавното училище не е адекватно към нуждите на детето, тези средства остават някъде потъват в един фонд резервен, откъдето ние не знаеме какво храниме с това и е странно защо втори парламент не успя да приема една реформа, която е наложителна. Между другото, България дори получи писмо от Брюксел и ние трябваше до юни месец, ако не се лъжа, да имаме вече, даже до април 2013 трябваше да имаме нов закон за образование. За съжаление, протестите попречиха на това нещо. Законът беше прият на първо четене, до половина на второ четене, каквито и недостатъци да е имало според много колеги. Този закон либерализираше системата и даваше една много важна и съществена промяна. Защо влизаме в политиката? Защото всички трябва да разберат, че не можеш да напишеш образованието само като приоритет в предизборна кампания. Образованието е основата на едно свободно гражданско общество. Защо избрахме християн-демокрацията като идея? Защото Европа се възстанови след Втората световна война благодарение на християн-демокрацията. И е редно България също да е част от всичко това. И образованието е нашия основен приоритет. Ние имаме 3 основни принципа, за които ще се бориме, каквото и да се случва от тук нататък. На това залагаме християн-демократите. Първият основен принцип е принципа на Европейския съюз, равнопоставеност, равен шанс и адекватна подкрепа, интегрирано обучение за всички деца, независимо от тяхната специалност или от техния етнос. Вторият основен принцип е връщане достоинството на български учител. Достоинството на български учител ще доведе България до там, където ни е мястото. И третия създаване на ценности. Ценностите, които за Европа са престижни, а за нас са отживелица, за нас се явяват смешни. Мене лично това ме накара. Благодаря ви, желая ви успех. Благодаря за този разговор. Всъщност ние ще продължим темата за аутизма още през юни, защото тогава се очаква да се проведе в България международна конференция по проблемите на аутизма. С подкрепата на Карин Дом ще стане това и това е по инициатива на български лекари, които работят в Америка. Това е за сега. Благодаря ти, Теди, а вие останете с лице в лице, защото следват интересни теми. Вижте кои.